связано с Тургозием. И понеже трябва да чакам личния лекар до 12 часа. И ако ида до градо, трябва да дам един лев. После на връщане към Тургозия още един лев. И после още един лев надолу. И си намерих тук един кашон. Да си се поизлегна тук над болницата, над поликлиниката. И пълен клаш. Някакъв телевизор. Кашон от телевизор. И тук как ги чух тия, как пеят. Ми викам диван чапрас. Чувате ли? Имаме по-големи музиканти от нас. Кашона спасява много работа. Отдолу има руса. Там по-нататък. Студен. Не. Вел. Двойно. Двойно вел пак е.